Здравейте, приятели! Казвам се Геннади Георгиев и съм координатор на партия Величие за област Шумен. Бих искал с това видео да благодаря на всички, които участваха в организацията на отворената среща на Ивелин Михайлов, която се проведе на 23-ти от 6 часа в театъра. От все сърце ви благодаря, защото знам, че екипно успяхме да направим много добър, приличен офис. Успяхме да организираме за съвсем кратко време тази среща. И мисля, че е добре да отговоря на някои коментари в социалните мрежи. А именно, че много хора злорадстват за това колко хора са били присъствали на тази среща. Искам да ви кажа, че практически Шумен е буден и това го показаха хората, защото аз започнах да ги броя наистина, тъй като в мене стои леко разочарование, понеже не можахме да напълним цялата зала. Но аз започнах да ги броя и стигнах някъде около 200-250. Така че, който има желание, нека да ги преброи на записите. Аз знам, че в Шумен има над 2000 човека, които са недоволни от ситуацията, които роптаят. Така че от тук нататък аз работя да намеря всичките тези 2000 човека и следващия път заедно да напълним залата на театъра. А дай Боже и зала Арена Шумен. Така че честита Коледа желая, благодаря на целия екип от все сърце и продължаваме напред, защото имаме много работа да свършим.